Здравейте! Вие сте с Студио Азбуки. Наш гост е Маделена Алгафари, психотерапевт, писател и преводач. Човек, който изследва дълбините на душата и умело превежда вътрешния свят на човека. Автор на редица книги и член на Българската асоциация по психотерапия. Ще говорим за най-честите грешки, които родителите допускат в комуникацията си с децата. Социалните мрежи, агресията в училище и кризата на идентичността на младите хора. Всичко това и още много ценни съвети в следващите минути. Здравейте, госпожа Алгафари. Здравейте. Много се радвам, че сте наш гост. Благодаря за поканата. Да започнем с това. Кои са най-често срещаните грешки, които правят родителите, когато децата им тръгнат на училище? Те по-големите са преди децата им да тръгнат на училище. Защото всъщност полагаме основите на това, което ще бъде бъдещия човек и характера му се формира в 9 месеца по време на вътреутробното развитие и първите 7 години, когато типовете еволютивни травми формират различни типове характери. И това е всъщност почвата, върху която след време никне всичко, дори симптомите ни, дори болестите ни на тая почва никнат. Иначе най-голямата грешка, която един родител може да направи, е да не се подлага под съмнение. Да реши, че е безусловно прав и да не се опитва да си задава въпроси. Може в задаването на тия въпроси да открие, че е прав. Няма нищо лошо. Чудесно даже. Но е възможно и да разбере много неща, които не е знаел, че не знае. И всъщност големия проблем е, когато ние не знаем, че не знаем. Тоест не от злонамереност, а от некомпетентност родителска всъщност се допускат грешките. И разбира се, има много видове конкретни на всяка една от еволютивните фази типове грешки, които родителите допускат, но ако трябва някакви да са обобщени, ето това не се подлагам под съмнение, не си задавам въпроси или пък не правя разлика между любов и одобрение. Много често се подменя любовта с одобрение и тогава обичането става условно. Обичат ме заради, а не обичат ме въпреки. Или пък неправенето на разлика между любов и уважение. Защото доста родители, всички да кажем, обичат децата си, но не всички умеят да уважават детето си. И разбира се, понякога може да бъде грешно и опита да се компенсират едните крайности от начина, по който тяхното детство се е случвало, отивайки в другата крайност сега, когато са родители, което също не е здраво. Нито една от крайностите не е. Тоест метода Макаренко към либералното, така ли? И това да. Защото мачкането, разбира се, че в никакъв случай не е нещо, което е поощрително, или пък преобладаването на наказанията и критиките и липсата на поощрения. Макар че в Макаренко има неща, които не бива да отричаме. Например, труда, възпитателния инструмент на всяка възраст, някакво трудно трябва да има, за да може да расте това дете с имунитет за справяне. Но да, отиването в другата крайност, в която детето е царчето и е твърдо овластено и родителя всъщност защитава винаги детето, скача срещу учителите. Понякога може да е основателно, обаче като генерална тенденция, когато всъщност родителя започва да слуша собственото си дете, което обикновено е нормално да правим само в първата му годинка, когато ние служим на детето си. И след това вече трябва да започнем и да слагаме и граници и възпитанието започва малко по-късно. Да, тази друга крайност също прави тревожни деца, защото когато нямаш опит собствен житейски и се налага ти да си взимаш сам решенията, че да налагаш дори своите върху родителите ти, това прави детето тревожно. Как родителите да правят този баланс между двете, от едната крайност до другата? Да, еквилибристика е. Виж пилотаже понякога. Да умеят да сложат граница, когато нещата са категорично ясни, че не са коректни, не са здравословни. И в същото време обаче да чуват това дете, което има своя позиция. Той има позиция още отвътре от утробата. То знае, когато майка му яде нещо, дали му харесва и дали не му харесва, поглъща от амниотичната течност или спира да поглъща, на музики реагира. Така че реагираме на външните стимули още от самото зачеване. И е важно да бъде чуто, но без да му е дадена пълната власт. Защото липсата на йерархия в семейството не е добра услуга. За самото дете, че и за самите родители.
Учат ли се децата на емоционална интелигентност в училище и това трябва ли да залегне в програмата, в подхода на самия учител? Децата се учат на емоционална интелигентност в първите 7 най-много. Има много неща, които всъщност ние очакваме, че трябва да направи училището, но всъщност трябва да бъдат свършени от родителите преди детето да е отишло на училище. В детските градини не ясли. Яслата не е нещо, което да е здравословно, особено ако детето е още мъничко, не ходи, не говори. Това отделяне е прекалено рано, то не е препоръчително. Но да, би могло в училище да се помисли. Аз съм говорила много за тази идея за предмета себепознание, защото поне все още е мека глината. И ако започнем да се опитваме да даваме този тип нужни за живота, категорично със сигурност нужни за живота знания, защото другите понякога се забравят от това, което е учено в училище. Но ако примерно сте научили как се води спор, или как се става интересен да те забележат, или как се иска извинение, когато си сгрешил и признаваш грешка. Всичките тия умения, ако в по-ранна възраст могат да стигнат до децата, ако в родителското, в семейството са били примерно дефицитни, при всички положения по-добре, отколкото когато вече някой е на 20, 30, 40, 50 и нататък, когато вече е циментирана и характеровата структура, и ценности. А каква е препоръката към учителите, ако този момент е изпуснат? Тъй като говорим, че в момента по-скоро се набляга на либералното, доста често и в момента в обществото се говори за ролята на учителите, вече като възпитатели, не толкова даже като учители. Каква е препоръката ви към тях? Те със сигурност са и това, защото те са и ходещ пример като човеци, като примери за живот, за живеене. Не само компетентното знание, което по материята, която преподават, трябва да предадат достъпен за децата език. Съгласна съм, че те са и възпитатели, но не са единствените възпитатели. Все пак има семейство. Не отнемаме отговорността от учителите като възпитатели, защото пък да си педагог е различно от това да си просто специалист. Можеш да преподаваш там химия, биология, география и да си много грамотен в това, обаче да не си добър педагог, да нямаш подход към децата или ти самия да имаш много собствени недоразрешени лични лимити, характерови динамики, които всъщност не те правят добър за учител. Можеш да си прекрасен специалист, но не винаги такъв човек може да бъде и добър учител. Каква е ролята обаче на конкуренцията в училищна възраст, защото това като че ли е доста често срещан проблем вече сред младите хора. Конкуренцията мотивация или източник на голям психологически натиск? И двете тогава, когато има свръхдоза в нещо, то вече е отровно и лекарството в големите дози е отровно, в малките е полезно. Със сигурност този състезателен дух на времената, в които живеем, отива до такива крайности, че няма падане по гръб, няма умение за отстъпване, няма умение за адаптивност. Разбира се, че не при всички, при някои деца. А пък все пак знаем, че най-адаптивните са тия, които оцеляват, не са най-силните. И понякога това претоварва детската психика, нервната система не е достатъчно развита, тя се развива докато на 25 станем чак. И може да бъде повод и за много високи нива на стрес, които да доведат до нарушаване на съня, на храненето, на неуправляеми реакции, хиперактивност, дефицит дори на внимание, макар че това са все пак диагнози, които имат много фактори като обосновка отдолу, но едно от нещата би могло да бъде това състезаване постоянно с независимо даже вече и от пола, момичета, момчета. Понякога състезанието е между родителите, а не между самите деца. Моя син ходи и на това, и на това, и на това, и на това съм го записал. И родителят се опитва да компенсира свои дефицити през това да детето му да постигне нещо, ако той самия, да речем, съжалява за нещо недослучило се в неговия живот. И тогава се оказва, че родителите си мерят постиганията, а не самите деца. Или непостиганията. Тази криза на идентичността и младите хора, дали е възможно образователната система по някакъв начин да подкрепи младежите в търсенето на смисъл и на себеутвърждаване?
Има ли такъв шанс или по-скоро Ами, волята е на семейството? Със сигурност и образователната система е възможно да се случи това. Доколкото знам и в часове на класния се обсъждат такива теми. Ето, например, нашия институт преди години беше с един договор с Министерството на образованието в инициатива, която се казваше "Участвам и променям". И тогава обикаляхме по много училища из страната. Пък аз и до сега си обикалям непрекъснато. Те си имат и бюджети за това, училищата. И малко като тяхна инициатива, а не толкова като генерална на системата инициатива. Това дава доста добри резултати. Защото това позволява на децата достъп до други гледни точки, до интерактивна форма на упражняване на модели на поведение, които примерно в семейството може би не са били показани, в характера им липсват. Нещо, което като увеличи тая гъвкавост поведенческа, прави и коефициента на полезно действие в живота на такъв човек много по-голям. А и всъщност това е най-висшата форма на интелигентност. Да сме адаптивни, да сме оправни, значи да сме всякакви. Да можем да наложим мнение в някаква позиция, да водим спор, да можем да отстъпим и да направим компромис в друга ситуация. Тоест, колкото по-може един човек да разбира, че всеки един поведенчески модел може да бъде печеливш според контекста, толкова повече той е и здрав, защото непроявеното по здрав начин в нас се проявява по болен начин в версията симптоми. Много често в момента в медиите се говори за агресията в училище. Кои са най-честите психологически причини за агресивното поведение на младите? Даже онзи ден статистиката на Оксфорд ли беше за рейджбайт ли беше, кой израза с подтикването към ярост и агресия. Ами да, не ми е много щастливо да чуя, че това е израза на годината. Но тук има толкова много причини. Високите нива на стрес, бомбардирането с информация, сбърканата цивилизационна ценностна система, която категорично поощрява пробивността, инициативността, борбеността като много позитивни качества. Не казвам, че са негативни. Обаче липсва, че да можеш да чуеш другия, пък да замълчиш за малко или да се съобразиш е също ценност. И когато има баланс между тези две неща, всъщност има здраве. Ето това и още много даже други фактори, и примера, и подражанието, дори ако щете и това обезтелесяване, и тази изолация с акценти на все повече индивидуализъм, и ерата на сингалите, и още много неща могат да бъдат изброени тук, които да увеличават агресивността в поведението. Когато говорим за агресия, как учителите могат да усетят на време, че се развива някакъв процес в децата? Ами, ако са наблюдателни, то не е трудно, защото децата много по-лесно показват, заявяват, било през тялото, било през поведението. Възрастният поема воля, да речем, да укрие или да стиска нещо, докато малкото дете е доста по-първосигнално ще покаже. И разбира се, ако самия учител, ако за тях питате, има тая компетентност, т.е. да знае кое всъщност е симптом, кое е признак и кое не е признак, кое е здраво и кое не е здраво. Затова и когато хората стават учители, е добре да имат и повече подготовка, повече компетентност по отношение на психичното също, че и на физичното, разбира се, развитие. Или пък дори самия учител да е работил със себе си. Ако е ходил на лична терапия, този човек непременно ще има повече грамотност и повече способност да се ориентира кое е вярното и кое не е вярното. Кои са практиките и подходите, които са най-ефективни за учителите, когато се сблъскат обаче с агресията в класната стая? Ами, със сигурност да не са първо те пример за такава. Защото има видове агресия и то човека има видове агресия. В животинския свят има една единствена. Това е едно от нещата, които най-често ми се налага да повтарям по разни подобни срещи, читалища, библиотеки, книги, но си дадох сметка, че по едно време си фантазирах, че като го пиша някъде в книгите и хората ще го прочитат и може би няма да има нужда толкова да го говоря, обаче се оказва, че всъщност трябва да приема, че винаги ще трябва да повторя. Да, в животинския свят има една единствена версия на агресията и тя се нарича първична агресивност и там реакцията е съразмерна на стимула и се проявява веднага в момента.
тук и сега. Сега съм увикнала на кучето, сега ми лае. Сега съм го ритнала кучето, сега ме хапе. Колкото по-агресивен стимул, толкова по-агресивна реакцията. Тази реакция обаче не е злонамерена. Когато едно животно атакува, то атакува за да оцелее, за да не го изядат или за да се нахрани то самото. Тоест няма никакъв друг смисъл. Там агресивният акт е средство за постигане на единствената цел – оцеляване. Когато обаче тази моментна реакция, която ако е моментна, тя няма да бъде вулканична, тя няма да бъде насилие, няма да бъде садизъм, бъде блокирана от една ценностна система, която казва не, съкън, за нищо на света, ти така си невъзпитан, това е некултурно, ти си лош, ти нараняваш. Разбира се, че нараняваш, ама ако си в болните форми, сега ще ги кажа, тук скобата няма да е кратка. Отварям я, защото Добре. Разбирам, че е нужно. Натрупването, задържането, гълтането, стискането, всичките. Вижте какво синонимно гнездо имаме в езика за всичките тия думички. Той българина може да иде по издържливост на световно първенство, според мен. Но това е друга тема. И тогава, неминуемо, понеже нищо не се губи, само се видоизменя в тая вселена, поне в която ние живеем, се превръща, избива в две болни форми, които се наричат вторична и третична агресивност или садизъм и мазохизъм. Като при вторичната имаме задържане на реакцията, отлагане, понасяне, търпене и тогава ясно е, че в един момент идва стимула, който е преливащата капка, чашата и изведнъж обаче реакцията ето такава. Ето този стимул, ето тази реакция и затова се нарича садизъм, защото вече не съразмерно, нали, този, който е примерно е толкова провокирал, отнася ето такъв тип отговор, или пък съвсем друг човек го отнася и тук вече има злонамереност. Единствената злонамерена форма на агресия е човешката. Тоест целим да нараним, да жегнем, да жилнем, да боднем, да отмъстим, да накажем и преживяваме това като удоволствие, защото ни олеква, защото има много натрупано в нас. Тук вече обобщаваме, ругаем, обиждаме, удряме всичките крайни форми. А пък фазата преди изригването, тя е автоагресията, т.е. тази, която наричаме третична агресивност, мазохистична, нарича се още депресивност, защото депресия е обратно на агресия. И там пък се насочва към самия човек и това е вече всичките телесни реакции, защото зад една огромна част от всичките ни телесни симптоми стои тази задържана агресивност, но тя пак е към външния свят, само че е подмолна. Тоест аз нападам привидно себе си, да речем аз горката, аз мъченицата, страдалката, но всъщност тежа, натоварвам, дудна, хленча, мрънкам, провокирам, без обаче да виждам, че този ход е мой. Той е подмолен. И тогава, когато другия изригне, изведнъж третичната агресия казва, ето видя ли, ето ти ме нападна, ето аз казах ли ти, че наистина си враждебен към мен, без да осъзнава, че всъщност първия ход и за него самия, може би на несъзнавано ниво е бил. Това на теория малко така звучи отвлечено, винаги е най-разбираемо, когато се даде пример с жива реакция. Да речем, реагирам на Хикс по първичния, който е здравословния начин и му казвам, бе, Хикс, почувствах се зле от тези твои думи, примерно заболя ме, но ти си важен за мен, аз държа на теб и затова ти го казвам. Това е единствената здрава агресивност, която утре би направила планетата по-различна, ако успеем да влезем в нея. При нея никога не говорим за другия. Пак ще го кажа. При нея никога не говорим за другия, а говорим на другия. Една буква е разликата. И от земята до небето. Говорим за себе си. Казвам, аз се почувствах зле. Поемам отговорност да кажа моята интерпретация. Другия може да не се е почувствал зле. Освен това, винаги съм конкретна. Казвам тия думи, тая постъпка, тази реакция, нали, не обобщавам, не отхвърлям човека. Аз зад човека. Аз мога да съм критична към нещо конкретно малко, частично, но казах на човека, че държа на него, че ми е важен и затова му казвам в очите с един спокоен тон. Още моите студенти ме иронизират постоянно, повтаряйки това. Спокойна сила и топла категоричност. Спокойна сила и топла категоричност. Така, садизма как звучи? Глупак, идиот, винаги правиш така, никога не се съобразяваш. Ето това е садистичната. Залепен е етикет. Обиждам човека, квалифицирам го, говори за него, а не на него. И казвам винаги и никога, което не съществува. Няма винаги и няма никога.
Освен това, най-вероятно изхождам от себе си, а не от другия. И много често аз не нападам другия, нападам идеята, която имам за другия. Това, особено в хейта, е почти аксиоматично правило. Мазохизма, третичната, звучи така. А с горката, ето, все на мен такива, ще се паднат и кмета, и царя, и попа, и падаря, и дупките по улицата, и все другия е виновен. Нали? Аз вечно съм неправданата мъченица, страдалка, жертва. Но всъщност това е айсберга, който по-голямата част е под водата, нали, отдолу. Аз отново вменявам вина на другия или поне се опитвам някакви огризения да породя в него, да се почувства лош. Тоест пак го нападам през собствената си болка, доста индиректно. Разбира се, и двете тези, вторичната и третичната, са като вентила на тенджерата по налягане, който на момента се отвинтва, но се увеличава котлона. И единствената работеща е тая първичната, при която идвам и ти казвам, държа на теб, човеко. А не за, нали така? Да. Когато си говорим и за агресията, тя в повечето случаи се проявява и чрез социалните мрежи. Младите там са много активни. Наскоро имаше, може би преди месец и нещо, имаше национална кръгла маса, която беше точно за социалните мрежи. Да, аз бях поканена. Да. И там министър Вълчев, министър на образованието и науката, цитира едни данни, които са на Световната здравна организация, ако не се лъжа, че след 2010 година се наблюдава рязко увеличение на психичните проблеми сред подрастващите в Европа, като пандемията е ускорила тази негативна тенденция. И редица учени още твърдят, че тинейджерите са предразположени да прекарват повече време в социалните мрежи и търсят по този начин социална свързаност с връстниците. Само, че не е физическа, не е директна, да. човек. Аз от същата кръгла маса, една друга статистика, си записах все такива огромни букви. 95% от децата между 11 и 19 годишна възраст са в мрежите и около 1/3 от тях почти непрекъснато. Със сигурност няма как да идем в 15 век. Това е важно да си го кажем. Но когато още нямаш собствен житейски опит, когато не е стабилна и, да речем, ценностната система още, а да не говорим, че и нервната система, която казах, че се развива до много по-късна възраст, тогава си много лесно повлияем. Социалните мрежи, ефекта на заразата е изключително голям. В социалните мрежи, да не говорим, че има и много ботове, не човеци, има много подтикване към такава агресия, но има и много анонимност. Много е лесно там да си казваш, да си сложиш дори друго име и да си изсипваш поводите за собствено нещастие, защото там е някакво относително защитено пространство, в което поне няма някой директно да ти отговори. И тук е изключително важно да се сложи ограничение. Не можем да очакваме детето ни да не знае какво е това, защото то няма как да се впише в света от връстници. Но може да се сложи граница, да се каже, ето този един час, правиш там нещо, каквото правиш. И разбира се и къде. Къде това дете се е регистрирало в точно какъв тип виртуален свят, защото тази менте, както аз обичам да наричам Вселена, има и много сериозни опасности да повлияе на едно недооформено още съзнание и светоглед. Така че, да, тук вече говорим за високите нива на допамин, за свръхвъзбудимостта, нервните процеси са повлияни много и баланса се губи. Говорим за много нови диагнози. Когнитивното нетърпение, дето повече от 2 скролвания не можеш да прочетеш текст. Даже разни ортопеди казват, че тая фаланга тук почва да страда. От непрекъснато скролване. Ами да. И още много неща. Макар че са многофакторни, много диагнози, като етиология, като причина за заболяването, но биха могли да бъдат сложени в този кюб като фактори и за алекситимията, т.е. неспособността да се свържем с тялото, да си усетим емоцията, да я назовем, да й дадем име, след това да можем да я изразим или да я удържим.
способността за емпатия, защото огледалните неврони няма как да функционират, когато срещу мен има екрана, няма жив човек. И хиперактивността, и дефицита на вниманието, и разстройствата на съня, и наднорменото тегло дори, и многото ендокринни смущения. И още неща бихме могли тук да изброим. Докато стигнем до хикикомори, диагнозата в Япония за децата, които умират в буквалния смисъл пред екрана. Да спират да се хранят, не ходят дори до тоалетна. Не забрана, а ограничаване. Това ли е начинът, по който можем да се справим с социалните мрежи? И по някакъв начин диалог и все пак някаква форма на контрол, днес към шика, естествено, но защото ако говорим поне за тинейджери, там с насилие не се случват нещата. Важно е да има категорична позиция родителя и да е твърд за някои граници, но да се подхожда с уважение. Защото последиците, мисля, че ще берем, за съжаление, гнили плодове след време. Има ли клинични признаци, които родителите и учителите могат да разпознаят, че социалните мрежи вече имат негативно влияние? То си е форма на зависимост и си има абстинентен синдром. И когато му вземете телефона на едно такова дете, то реагира точно като на зависимия, на който му е взет алкохола или дрогата. Така че, да, може да се увеличи храненето, може да се разстрои съня, особено ако до късно вечер се стои с този екран, защото допамина, който се синтезира, не позволява да се отпуснем, за да заспим. Това важи, между прочим, и за големите хора. Това не важи само за децата. Може да не може да концентрира вниманието си. И особено пък липсата на физическа активност може да има изключително негативни последици. Като физическата активност не е само да отиде да спортува, нали, това дете. Изобщо да се движи, да докосва. Намаляването на докосването е един от факторите за повишаване на нивата на тревожност и на депресивност. Защото те дори стоят един до друг и говорят през телефона. Това е много често срещано. Цяла група младежи стоят на една пейка и всичките са в телефона си. Няма никакъв говор, никаква взаимодействие. Това вече е тъжното. Нека да кажем, че ние няма как да спрем технологиите. Нали? И аз до тук дойдох с кола, не дойдох с каруца. И със сигурност ползваме ги. Страшно е, когато те започнат нас да ползват. И когато ние нямаме това критично отношение, да се самоузаптисаме. Вече, слава Богу, има и такива инициативи за дигитален детокс. Все повече стават хората, които отказват да гледат телевизия, отказват да изтриват си дори профилите в мрежите. Малко критичната маса не е толкова още голяма, другата е по-голяма, но все пак се увеличава. На хората, които разбират, че контакта с природата, докосването е нещото, което е в нашата първопрограма и база на здравето ни. Иначе то категорично няма как да не бъде компрометирано. Тъй като говорим за такива дейности, може ли изкуството, спорта по някакъв начин всъщност да бъде използвано като терапевтичен и като образователен? Може, разбира се, защото имаме друг стимул, нещо друго, което е интересно. Да не говорим, че има база за развитие на креативност. Защото един от показателите, който най-много спада, все повече се омързеливяваме. Не е необходимо нещо да мислиш, да стигнеш само та до я, ами директно ти дава ChatGPT отговора. Смляна, сдъвкана информация. Да, ама тогава, какво се случва с невропластичността в мозъка, нали, образуването на нови невронни връзки? Ние имаме нужда да разсъждаваме и да творим, да търсим. Иначе, всъщност в един момент ще се окаже, че така както изглежда в момента, че технологията обслужва човека, така човека ще бъде нефелно същество с патерица технология и оглупяването, там един от термините на Оксфорд е и това, менталното оглупяване. Точно така. Или не на Оксфорд, имаше много такива класации, не се сещам кой беше източника. Така че това никак не е добре. Особено когато от другата страна на везните пък не се появява онова емоционално поумняване, защото ако ние все още, да речеме, сме рационално най-интелигентните, с количеството информация, родици и така нататък, която имаме в главите си, дори сме пребомбардирани с такава, то по отношение на емоционалната и на духовната интелигентност сме на последно място. Всяко едно растение е емоционално по-интелигентно от човека. То никога няма да тръгне срещу тъмницата.
срещу светлината. Само човека може да си каже, аз пък ще го направя. Мога. Да, и значи, ако еволюцията се движи, някога най-големият актив е било Земята, после стават машините, сега в момента е информацията. И това е нещо като дематериализация. Добре, може и да не е лошо. Ама в тая информация колко е духовното съдържание? И уж най-умното същество на тая планета мисли ли за това? За какво мисли? Да, ние не можем да спрем хода на еволюцията явно. Явно отиваме към технологична еволюция, която... Дигиталната, която е след земеделската и индустриалната, следващата голяма, но ето тук ще бъде един голям тест. Дали ще се самоунищожим или ще помъдреем. Даже не казвам поумнеем, защото умни сме. Какво ще се случи, мъдри не сме. Ако в един момент станем извишни за самите себе си? Дигиталната трансформация, която в момента тече, до това ли води? Че в един момент нямаме нужда от да правим каквото и да е. И какво се случи тогава с менталното? Вчера колежка ваша ми каза, сега тук нямам идея за източника, разказвам споделеното, за произведен вече от Мъск робот, който струва към $20,000, което дори за машина от този род не е някаква толкова голяма цена, който прави всичко вкъщи, домакински неща, и на всичкото отгоре, когато се прибереш, си обсъжда с теб филма, който гледате. Звучи футуристично, всъщност. Ами така да е, ма кой от до сега поне научно-фантастичните романи не се е сбъднал от по-старите. От някои от последните филми, романи на тая тема още не са, но знаем ли? Тук категорично мога да кажа, поне от полето на моите си знания и компетентност. Какво се случва на неврофизиологично ниво, какво се случва на ментално ниво, какво се случва на психично ниво, какво изобщо става със здравето ни. И дали това всъщност е верният път на развитие, изобщо за човечеството, дали ако хипотезите за предишни цивилизации са верни, наистина не е била това същата причина да се самоунищожат. Мисля, че още е рано за самоунищожение. Аз съм, може би, и облагодетелствана от факта, че това, което работя, ми позволява да видя как пък се увеличава масата на търсачите. Масата на хората, които постигат много повече осъзнатост, защото осъзнатост няма нищо общо с знание. Нали? Съзнание е нещо, което върви с знанията, ама нещо съвсем друго. Които търсят под формата било на лична терапия, било на четене на такава литература или гледане на такива подкасти, които търсят отваряне на очите за истините. Опитаме да ги обобщим. 3 съвета, които бихте дали на един родител за децата си, когато видят, че имат проблем. Да се просветят родителите, да прочетат малко такава психологическа литература. Какво е правилното, да речем, по време на бременността? Аз, когато някога бременях преди повече от 30 години, ми казваха не пуши и не пий. Толкова. Ама там за диалога с детето и още много неща, които то тогава и за пренатална педагогика не се говореше изобщо. Или пък какво трябва да се направи непосредствено след раждането. Да не се отделя това дете от майката. Защото това е най-голямото престъпление на планетата. Ние си вадим хляба, психотерапевтите, благодарение на ето тия травми, в първата годинка особено. Консултанти по кърмене казват, детето от раждането в отделна стая, в отделен креват. Не може! Това е престъплението. Това ранно отделяне на бебето от майката всъщност е някъде базата на днешния нарцисизъм, на този индивидуализъм, на алиенацията, на хиляди още други неща, на състезателния дух, за който говорихме. На невъзможността за свързване, връзкофобията. Няма как да ги изброя всичките. И така, на всяка една от фазите на развитие има неща, които не всички от наследените от родителите ни са правилни. Някои са прекрасни и са много важни, даже пък да ги оставим, защото пък някои ги зарязваме, а те са верни за труда и така нататък. Но мисля, че даже този е единствения съвет да се просветят и да поработят със себе си, защото когато, да речеме, трябва да ходи на терапия, едно дете се работи с родителите. Самия родител да работи със себе си. В каквато форма намери. Сега, терапевт питате, терапевт ще ви каже, че най-добрата е да тръгнат на лична терапия.
На терапия не ходим, за да лекуваме непременно нещо. Даже да направим превенция и профилактика е много по-мъдро, отколкото да чакаме после да има нужда да го терапевтираме. И само печалба може да има от факта да отидеш да провериш това, което мислиш, това, което знаеш, това, което чувстваш, това, което правиш или не правиш. Правилно ли или не е правилно. Защото ние вярваме в много заблуди. Има изключително много неверни вярвания за възпитанието, за нас самите. Има сбъркани ценности, които ние като аксиома изповядваме, без да ги подлагаме под съмнение. В края на нашия разговор традиция е нашите гости да получават подарък. Аз съм ви приготвил една книжка на издателство Азбуки, наше издание. Това е терапевтична приказка и е книжка с кауза на издателството. Това е в моя гел. Да, нарочно, преднамерено. Автор е Диляна... Само, че за деца предполагам, а не за пораснали деца. За деца е, да. Моите, да. Автор е Диляна Кочева, наш колега, журналист, която се сблъсква с еквиноварус. Тази болест, която, за съжаление, води до това доста дълго време новородени деца да бъдат обездвижени. И с най-голямо удоволствие ви я подарявам. Добре, благодаря. Надявам се да ви хареса. Направена е с илюстрациите на Ина Кьорова, известен илюстратор. И всъщност ние в момента обикаляме България и правим премиери на книжката с цел да достигнем доколкото се може повече хора, защото се оказа, че този въпрос не се говори достатъчно. Да, тази инициатива абсолютно я приветствам. Позната ни е, пък нашите студенти трябваше да подаряват в търсене на изгубеното щастие, във всички женски консултации, на всички гинеколози, защото ето това нещо би променило системата, просветата, но тая просвета тръгва от базата на пирамидата. Според това, каква е основата, такъв е покрива. Отгоре надолу е трудно. Много благодаря за този разговор. Вие бяхте със Студио Азбуки. Наш гост беше Маделена Алгафари, психотерапевт, писател и преводач. Последвайте ни в социалните ни канали. Ако искате да ни слушате аудио, намерете ни в Spotify, Студио Азбуки. И в YouTube, където може да натиснете камбанката и да станете наш последовател. Благодаря ви, че бяхме заедно.